Здравейте, хора! Ще пробваме новия пакет на Кънки Лава Бер. Време е с кокос. Едно, две, три. С кокос. Много са вкусни, хора. Много са вкусни. Днес са много вкусни. Вижте как изглеждат, между другото е много интересно. Много вкусно. Ще правим час, както пробваме новия вкус лава без дъвка. И даже тези... Я Радито сега да пробва и да ни каже как е. Бързо. Чакай, мама ми звъни. Ради ще пробва тези вкусни. Тези са много вкусни. Препоръчвам ви ги много. Ради, пробвай да ни кажеш на феновете хубави ли са. Ето. Уникално са, 10 от 10. 10 от 10. Безкрайно от 10. Айде, Likey